Да. Хайде, де. Айде, бабо. Айде, моето момче, идвай да сам. Една. Айде, бабин. Успей да го пазиш. Мамо, пази го. Айде, бабчи. Оп. Амам. Айде, амам. Айде, ам. Идвай да амаш тук, бе. Идвай тук да амаш, бе. Айде. Тата просто трябва да ти отпред пред коремчето. Мамо, пази го, бе. Хайде пак последно. Ще сняма тая маса. Айде, справи. Пиенде, малко по-напред. Айде, бабо. Айде. Измори се сигурно. Откъде знаеш? Манджата е... Той това трябва да го запишем Кое? в книгата.